Аз съм сам в отбор! Пречукайки! Аз просто излязах от отбора и съм сам. Така че... I'm lonely survivor. Ау, това ще е тежко са. Прави бе, чакай. Буташ ги отвън това. Това е сумо. Окей. Не, мен. Това е Shadow, копали всички са срещу Shadow. Майко мила. Мале, ма... Чакай бе, леле. О май, о. Не, няма да ме... Не. Айде, аз умрях. Обичам те, братино, жив си, бе, жив съм, ама си обрал лайката, братле, чакай малко. А не ме прецакаха. О, аз умря! Играта. Ами ще намаля играта, добре. Да, но той е път оцелия по-дълго. Оф, Шадоле, оф, драги не. Чакай, кой продължа се? Нува, а? Хало, Димитри! Здравей, май френд! Леле! Чакай! Умри! Умри, бе! Бутай! Yes! И не успях! Ох! Вземи си! Сад ти си вземеш! Не! Лего Шадова! Леле! Не! Защо ме остави, бе? Защо ме остави? Не! Леле. Така. Ой! Ой! Чакай, аз... Жива. Ти си сам, братле. Еми, пак ще ви бия. Умри. Добре, бе. Как? Абе, чакай, това е моят човек, бе. Добре. А как си въртиш камерата? Седя с мишката, като качем, ба. Да. Трябва да свикнеш. Не! Брате, защо? Защо? Поднесха го. Защо? Суй. О, май фасно. Само гледам как лети. Леле. Опа, айде! О, не, бе. Заминаха тия. Ай, сега твоя. Който приятел, че е. Той е FireX, си е пробил живота, бе. Това е 608 левел. Той имам един съб Just Play-а. Той е 700 и 800 левел ли е, какво е? А той има някой дет с хакове, така че... Не, аз говоря, че не е с хак моя. И той сигурно не е с хак. Давай YouTube, U93. Аре, вате. Защо трябва да има долна черта YouTube, бе? Не знам. Тия нашите коли са много наебани между другото. Много наебани са. А, тия по-острите са по-яки. Ами да. Да. Абе, Васето е жив, бе. Е, жив съм, много ясно. Ох. Добре, имам... А, така. То това дори на коментар не става. В смисъл, умрява работа. U93, умри, братле. Да се таковаме. Е, сега ще приключи курса, само гледай. Подминах го. Как да шифтвам между играчите? Ами не можеш, когато съотборникът е жив, само него мога да гледаш. Ако умре тогава. Неговата мама, умри, бе! Умри! Когато това беше? Загини! Аре, пукни! Вау! Тежък фейл, стара, тежък фейл! Вау! Тък му беше на крачка от смъртта. Ох, да ме ми се зависи яд! Аз това ще почне да се скъсява това кръгчето. Ох, фак, това сега ще стане лошо. Ей, монстъра лепна! Не! Сега кой ще ме пази? Фак! Добре, пази ме! А той те е пазил? Охо! Изи, яд! Ей, доживях!
Ако още един път кажа откъде ми е дошло името на Upcleaver, мисля, че ще се пенсионира. Казвам съм го, брата. Добре, брато, умри, умри, умри. Айде ти! Не, не, Василе! Не, не бе, не бе! А, умрете всичките са. Помага на Шадоу-а. Добре, добре. Не, да си купувам победите. О, твоя човек е жив. Араде, араде. Бута ги, Шадоу, че бутам ги, мен, мерси за чира. Приеми ме, защото Шадоу не ме приема. Казах, че приемам само събове, брат. Мисъл, няма... Няма аз две работи. Аз имам две такива крюта, деца с по 1000 човека. Аз това с крютата трябва, нали, пак да ги приема като приятели. Не, то не, това не, е, че не. Аз не, не, не. Крюто ти отделно. А, да, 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 може да ги таковаш. Еми... Айде. Айде, твой човек загина. Еба, загина тежко. Абе, ти знаеш ли дали може да такова? Ти да. Знаеш ли дали може да... В смисъл, на мене ми махнаха нива копа, без да се базикам. Не съм читвал. Бях 85-6 примерно и след това станах на 47-о, брата. Трябва пишеш на... Не знам откъде да станах. Да направиш тикет, да. А, на един приятел така му върнаха до първо ниво, писа им и всичко е окей. Okay. Mm-hmm. То бъгва. Алекс Пауър, брато, моля ти се, не дей да, не дей да таковаш. Вау, чата ми е толкова... Ох, спусах един лут. В случая не стримвай, за да те добавя в GTA, защото игра GTA един път на годината, брат. Разбираш ли? Моля ти се, не дей. Че ще стане страшно, ще има като оне пичага. Ти ме измами! Как ще ти измама със съб, бро? Така. Само не мога да разбера. Шадоу, къде е? Опитам се да го бута, обаче той пич, той пич ми лагва. Между другото лагва, да. Лагва, да. Ето сега кръгът, като почне да смана, тогава ще се бутнем сам. Не говоря за такъв запис, докато стримваш, бе, брато. О, байко. Къде е шмацето? Тук е в чата. Ме си е чирал. Не говоря за такъв рекординг. Говоря ти за друг рекординг. Той пич ми бяга, обаче. О, майко мила. Тука бавно са, бавно, бавно. Добре, хубаво, най-накрая сменихме камерата. Ей, доживях. То бъгва. Абе, Шадоу, ти грим ли имаш на героя, бе? Май да, май са ме били яко. Не знам. А, за YouTube, за YouTube, като се записва мен, не ста... Е, това е кръга. Е, сега стана лошо. Живота ми изчезна. Ле. Аз се стана лошо. Добре, това е май център. Момчета! Момчета! Не! Ле. Положението е тежък, калах. Ей! Ич Кинг! Абе, той Ич Кинговицата беше събовица, бе. Абе, пичове, всички вече имаме съб-бутон. Как се чувстваш? Той трябва да умре! Той трябва да умре, не аз! Колата ми се запали! Фак! Не мога да карам! Не! Угасна ми! Кво? Мен не знам какво написал, обаче... С 13 бита по-малко от рекорда. Какъв е рекорда? 3330. Какво? Какво 30? Шадоле! Слаб ти е рекорда, братле! Еми... Слаб ти е рекорда, брат. Добър, носи мен! Фарма, фарма! Абе, стига, бе, блъска, бе! Твоята ле... Той ми така си почива. Жив ли си? Не знам защо, когато... Не умрях. Не знам защо, когато играя с някой и чата ми винаги е retarded piece of shit. В смисъл, е retarded, тежко. Чата откача, брата. Колко рунда има тука, бе? Айде! Какво човек умря?
Сашадова паше цели 6 минути на победа, бе. Е, преди не знам дали беше победа или не. Бях съп, ама вече си имам приятелка и нямам пари за съп. Найс! Найс! Питам, защо си спрял да играеш шарп? Не искам да звуча... Не искам да отговоря на този въпрос, защото искам да живея, може би. А, реално погледнато, пичове, като започнеш да стримваш, примерно стримвам фул тайм, Shadow-а снима много в YouTube и като стримва, мисъл, ние реално не мога да влезем в мултиплеер сервер без да ни ебат. В смисъл, буквално ви го казвам. Не мога да играя мултиплеер игри, които хората спокойно могат да дойдат да ме изгриват. Мисъл, така беше с Арка, така беше с Ръста, писна ми. Оу, фак, той ми го раби много яко отзад. Тролче, може би, братле, това е, защото игра GTA един път в годината. And I don't give a damn, в смисъл, тая игра никога не съм играл със състезания мен. Седа и правя хайстове, като правя, или се забавлявам, просто хода на ляло надясно. Никога не съм седял е така да играя, примерно, тъпо ми е да го играя това. Не знам защо. Мале, те са обаче двамата с тия острите колички направо. Ама то другото с мисиите е, че трябва всички да говориме. Ние не си ли говориме, бате заеби. Това няма как да стане в случая, така че не знам. Нямам никаква идея. Никаква идея. Хванах стипендията, дете за 9-ти клас. Айде, то отиде за лайка. Бате, Shadow-а какъв е мизерник. Сега пак ще се запали колата, братан. Не, shut up. Get fucking wrecked. Опитвам се да го прецакам. Ама, нещо. Е, бяга ми маймуната. Оу, фак, тигна ме. Той е с острата кола, брат. Давай, това е много тъпо. Нечесто. По-добре. А! Една секунда. Айде. Не, U93, няма как да стане това нещо. По време на това. По време на... на стрим, брато. Е, сега стана интересно вече. Няма как да стане. Е, сега стана интересно това. Ми... Аз мисля, че ще умреш тежко. Тежко, братле. Аз не умирам. Няма нужда да правиш нищо U93, няма да стане, брато. Стига. Айде бе, раунд уинър! Ме с приятелката ти ли? Между другото, нашите коли са отвратителни, брато. Нашите коли са отвратителни. Мисъл, гледай, той ме дига, брато. Смисъл, той... Гледай бе! Откусявате. Не! Мале, леле, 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 леле. Аз няма мръдна от тука. Няма да мръдна от тука. За купча? Няма да мръдна от тука. Айде, айде! Опа, излезахме го тоя пич. Какво, я да го видим къде ми тачи. Его къде. Закупил е. Опа, отзад отпред от всякъде. Не, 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 не! Не ме блъскай, yes! Шпер! Загинал. А, не ме пускай, ама иначе тръгвам към мен. Е това, розовия ми е мерак да бъде. Не бе! Аааа! Не! Йес, йес, убри! Убри! Йес! Загини! Чакай! Атка! Shadow копале! Давай! Той излезе от колата? Той излезе от колата? Бъгна, бъгна. Какво? Дай, Shadow, ле, нека да умрат, брато! Чакай, чай са!
Тигай! Добре. Колко сме несправедливи. Добре, дошли в пактавата. Тимворк. О, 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 шит. След малко се покая кръгчето обаче. Опа. Е, тука се заклещи сам. Чакай. Сега ще го бутна отзад. Нещо пише. Майска. Какво пише, ме? Не знам. Иска май справедливост. Да не ме забравиш да ме добавиш. А, о. Опа, кръгчето, кръгчето. Влизай, влизай. Кръга. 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 Вътре си, вътре си. Вътре си. Така, FireX трябва да умре. FireX трябва да умре. А, проблемът е, че аз ще умра. Не, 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 спокойно, спокойно. Спокойно. Тежко въртене, тежко въртене! Давай, давай! Ау! Исус! Давай, давай, изгаряй! Вънка е! Аса, бе! Опа! Аса! А е, свърши, бат! Честито! Мач! А, аз го спечелих! Аз го спечелих! What знам, the fuck? Знам, аз избухнах копа. Аз спечелих целия матч.